Здравей, отвратително малко егоище! Колко пъти в живота са ви казвали, че да си егоист е много, много лошо нещо? Помните ли кой ви е казал, че да си егоист не е добре? Може би това е било майка ви или баща ви, баба ви, дядо ви. Може би сте го чули за първи път в училище или сте го чули от религията. Или може би сте го чули по новините или от някой приятел. А вярно ли е това нещо? Аз съм Иво Игнатов и твърдя, че да си определен тип егоист е едно от най-прекрасните умения, което вие може да развиете и да притежавате, докато живеете като човешко същество. И до края на това видео ще обясня защо е така и защо това е толкова важно за вас самите. Тези от вас, които успеят да разберат и да почувстват тази концепция, до края на това видео ще получат едно усещане за облегчаване, едно усещане за прилив на повече енергия в тях. Ще разберете защо е това така. Защо след края на това видео вие ще се почувствате по-жизнени, по-щастливи, по-енергизирани. Защото, когато разбиеш една лъжа на пух и прах, тя вече губи своята сила и енергията, която е притежавала, се връща към теб. Тази енергия вие ще усетите вътре във вас, ще се усетите по-добре, ще бъдете по-щастливи и ще може да използвате тази енергия за много по-положителни неща в живота си. Искате ли малко смути? А, не, не може. Откъде изобщо е тръгнала тая идея за егоизма и коя тази институция, която чак толкова много я рекламира, пропагандира и така нататък? Аз мисля, че в основата си най-голямо влияние върху това нещо за натрапване на тази концепция за егоизма има религията. Нали, знаете тези религии, дето говорят какви бокут сме ние хората, какви сме грешници, разбирате ли, ще горим фала, някакви дяволи ще ли си завират тризъбците в задниците ни и всякакви такива мъчения. Религиозни глупости. Обществото е другата част от формулата, защото в нашето общество много често се пропагандира точно тая идея за егоизма. И обикновено такива неща говорят най-негативните хора. Те, които се мрънкат, се оплакват. Знаете за кои да реч, нали? Има една велика мъдрост, която казва следното. Ние не можем да дадем на другите хора това, което нямаме. Ще повтори отново. Ние не можем да дадем на другите хора това, което ние нямаме. Представете си следната ситуация. Красиво, бяло, малко, 8 годишно, очарователно усмихнато момиченце отива при неговата майка и казва: мамо, ще ми дадеш ли 20 евро, защото с приятелките искаме да идем на сладкарница и след това да минем през магазина да си купим по една тениска. Ако майката няма 20 евро, тя може ли да ги даде на дъщеря си? Не, не може, защото самата тя ги няма. Ако нямаш нещо, не можеш да го дадеш на другите хора. Но как би могъл да имаш нещо, ако първо не си егоист, за да искаш да го имаш? И не се ли оказва в края на краищата, че да си егоист е прекрасно? Защото така създаваш повече, твориш повече, имаш повече и можеш да служиш на другите хора по-добре, да им даваш повече, да им помагаш с каквото можеш. Да си егоист е прекрасно нещо. И някой може да оспори това и да каже: а Ивца, нали знаеш, че има и такива супер гадни егоистчета, дет само за себе си мислят, дет са супер стиснати, свити. Окей, така е. Но я се замислете, от всички хора на Земята, какъв е процентът на тези крайни егоисти? На тези в тази тъжна форма, да го нареча. Какъв е техният процент? Те са не повече от 5, максимум 10%. И какъв живот живеят тези хора? Как се чувстват? Нека да гледаме към това, което важи за повечето хора. Повечето хора не са егоисти,
повечето хора обичат да дават, повечето хора искат всички около тях да са щастливи. Та цялата тази концепция за егоизма е супер пагубна за хората, които вярват в нея. Защото тези хора сами се държат на дъното. Те не се развиват, те не искат повече. А когато не се развиват и не искат повече, те не могат да правят повече и за другите. Не могат да развиват и другите хора. И това е като една ужасна ръчна спирачка за цялото човечество. Затова егоизма в правилната форма е прекрасно нещо. Къде щяхме да бъдем ние като същества, ако не искахме повече, ако не се развивахме, ако не искаме повече за всички нас, ако не правихме тези неща, ако не жадувахме за повече, ако не бяхме егоисти? Ами най-вероятно щеше да си стоим още в камена тера и да ходим да трепим животни с камени сачива. Да искаш да знаеш повече, да искаш да можеш повече, да искаш и да получаваш повече, стои в основата на нашата еволюция. Ние не бихме могли да бъдем тук, където сме, ако не бяхме егоисти. Затова егоизма, напук на всичките тези лъжи, които ви казват, е чудесно нещо. А къде е границата между този хубавия, положителния, примерения, осъзнатия егоизъм и онзи другия, грозния, крайния, дребнавия, скрънзевия егоизъм? Ами, аз не мога да ви кажа това, защото всеки един от нас има свои собствени вярвания, собствена призма, през която пречупва нещата. Затова всеки трябва да определи това нещо сам за себе си. Това, което аз очаквам от вас, е да се освободите от това ограничаващо вярване, че да си егоист в хубавата форма е лошо нещо. Това е прекрасно нещо и ви препоръчвам да го използвате все повече и повече във вашия живот. Искайте да знаете повече, искайте да можете повече, искайте да имате повече. Защото когато го правите по този начин, вие сте по-полезни за себе си, за близките си и за всички нас. Аз, Иво Игнатов, съм щастлив и осъзнат егоист. А вие? Какво научихме от това видео? Какви са ползите за вас? Днес ние разбрахме, че тази обща концепция, която казва, че да си егоист е лошо нещо, изобщо не е вярна. Да си егоист, премерен, осъзнат, в положителния смисъл на думата, е прекрасно нещо. Защо? Защото само така можете да знаете повече, да можете повече, да имате повече и да бъдете повече. Това е начинът, по който можете да помогнете най-добре на себе си, на близките си и на всички останали хора, които живеем тук на Земята. Днес се отървахме от едно гнусно вярване. Надявам се, че с освободената енергия вие ще успеете да бъдете по-щастливи, по-успешни хора. Какво научихте от това видео? Намерихте ли някакви ползи за вас? Ако е така, абонирайте се за моя YouTube канал, последвайте ме в социалните мрежи и посетете уебсайт ivoignatov.com, където ще си говорим за най-бързите, лесни и доказани начини да постигнем богатство, да постигнем здраве, да постигнем прекрасни взаимоотношения, но само с правилните хора. До скоро!